Добро утро още веднъж на зрителите на BTV. Само да ви кажа, че имате възможност още час и половина на сайта на btv.bg да зададете в рубриката на барикадата "Попитай Николай Бареков" вашите въпроси към мен. Никакви въпроси не изключвам, на които желая да отговоря тази сутрин след 9 часа. Всякакви лични, професионални, за политиците, за партиите, за телевизията, за предаването, за бъдещето. Задавайте въпроси, аз ще ви отговоря. Още нещо, днес в нашото предаване ще чуете и специално интервю за изборите, което ще даде лидерът на Атака, господин Волен Сидеров. Той вече е в телевизията. Волен Сидеров ще говори по всички теми през последните няколко дни. Под същите тези теми ще разговаряме сега с господин Росен Карадимов, който е мажоритарен кандидат. Един от малкото водещи политици в България, които на тези избори тръгнаха да се състезават мажоритарно. А той е един от наистина малцината, да не кажа и единствения, може би заедно с още един-двама, които са само мажоритарни кандидати, без гарантирано место в пропорционалните листи. Също така Росен Карадимов е и съветник на премиера. Добро утро. Добро утро, господин Бареков. Как изглежда кампанията на бойното поле? Приемам тук забележката на един зрител. Одеве съм казал, без да искам, че ние долу, защото аз се чувствам като човек от низините на политическия дебат, но на бойния фронт, няма да употребявам израза долу или далеч, на бойния фронт, как изглеждат изборите? Надявам се фронта да не е боен. Надявам се да е позитивен. Бой се, това, което видях. Не, в интерес на истината, сред хората нещата не изглеждат точно по този начин. Значи хората си имат проблеми, искат да чуят решаването на техните проблеми. До голяма степен те не желаят да случат за голямата политика, което не е добре. Търсят решаването на конкретен и малък проблем, но като цяло ми се струва, поне при нас, че върви една позитивна, конструктивна кампания, започва чуваемост на аргументите и много се надявам, че в крайна сметка хората ще гласуват с разума си. Добре, вие сте външен човек, ако не се лъжа, за Добруджа. Идвате от София, кандидат там. Не обяснявате ли на вашите избиратели, че все пак трябва да... Те гласуват за парламент, гласуват за човек, който ще приема закони, а не все пак човек, който ще поправя чешмички, ще асфалтира улици. Аз много се надявам, че моята кандидатура в Добруджа е знак на уважение към добруджанци, както и водача на листата Петър Димитров. Тъй като в Добруджа има един голям проблем. Хората там живеят с чувството, че в последните 15 години са забравени от София. Дали заради разстоянието, дали заради друга психология, но Добруджа има нужда от силно лоби в София. И аз призовавам добруджанци, когато гласуват, да направят много ясно избора си между емоцията, местни хора, които няма да имат обаче това влияние в централната власт и ще продължи тая тенденция, която е била в последните 15 години, или много силно управленско лоби в София, каквото ние можем да им предложим. Между другото, аз съм много доволен, че кампанията върви толерантно и позитивно. В Добруджа не ми е приятно, че моят основен опонент, мажоритарният кандидат, лидер на ГЕРБ и водач на листата, се оказа служител на Държавна сигурност. Не ми е приятно, защото аз не съм свикнал да печеля служебни победи. Съзнавам, че този факт, изнесен от комисията по досиетата, до голяма степен може би ще повлияе на избора и аз не знам дали ГЕРБ ще спази устава си и по някакъв начин ще отзове хората, тъй като устава на ГЕРБ не разрешава на ръководни длъжности да има служители на Държавна сигурност. Това не е Национална служба за сигурност, това не е полиция, това е Държавна сигурност, което означава, че от преди 1991 година. Но все пак се надявам, че ще преодолеем този трус и в оставащите 3 дена ще успеем да направим достатъчно ясни и позитивни послания, за да чуят хората алтернатива за политика. Между другото, аз в блога си така написах една интересна теза за това, че отношението към ДС формира все пак някакви все пак граници, макар че те са доста размити в българската политика, но този път наистина като че ли всяка партия ще трябва, така да се каже, сама да вземе решение какво прави по тази тема и да даде своето обяснение. Само ще отбележа, че Синята коалиция е единствената партия и надявам се, че това няма да бъде счетено като реклама, която и на тези избори удържа на обещанието си да няма служители на Държавна сигурност, агенти или доносници в своите редици. Значи аз тук не искам да давам морална оценка на това, дали това е добро или лошо. Аз също вече бягам от тази морална оценка, защото обществото е достатъчно зряло. Но когато претендираш да си демократ, аз искам да кажа, че моят баща лека му пръст беше репресиран от Държавна сигурност. Това не е повлияло на моето отношение към такива хора. Аз съм чувал много добри неща за моя опонент.
И то няма да повлияе на моето отношение, но тук, ако ми позволите, бих желал да помоля нещо структурите на ГЕРБ и ГЕРБ. И други, разбира се, политически сили. Би било хубаво да има един публичен ангажимент, че все пак механизмите, които са останали от времето на ДС, няма да бъдат използвани в предизборната кампания. Аз искам да получа гаранции, че няма да бъдат активирани бивши агенти и настоящи агенти, които по линия на своето активиране да носят гласове за определени политически сили. Защото, господин Бареков, мисля, че наблюдавам зачатъци се на подобно явление и това е доста по-уродливо, отколкото даже купуването на гласове. Защото да се използват властовите механизми, тайните властови механизми, създавани от държавата на времето, за да разкриваш тежки криминални престъпления, контрабанда или някакви други престъпления, да се прави опит да се използват такива механизми в рамките на кампания, за да се набират гласове. Това вече е едно ново явление. И много се надявам, че след 3-4 години ние няма да говорим за него, както сега говорим за уродливостта на купуването на гласове. Винаги съм твърдял и затова голямото разочарование на десен електорат от СДС дойде именно от това, че тогава СДС на времето отказа да се прочете цялото минало. Значи, ако има една опасност от държавна сигурност все още, то е в това, че може да има хора, които са зависими от своето минало. Когато истината се прочете, тя се осветли, всичко се знае, всичко е ясно, особено в голямата игра кой няма да има никакви проблеми. Да ви върна към това, което става през последните няколко седмици. Господин Сидеров ще говори след малко специално по тази тема. Кампанията анти-ДПС. И факта, че ДПС успя да раздели българските партии горе-долу на две. Едната част, която си е поставила като основна задача да извади ДПС от властта, и другите, за които това не е проблем. Значи, по някакъв начин Атака беше като че ли недублирана, ами тя беше учетворена. 5 пъти, или 4 или 5 пъти учетворена по някакъв абсурден начин само за една седмица. Аз разбирам, че огромно изкушението една седмица преди изборите да яхнеш толкова популистка вълна. Много опасна тенденция. Много опасна тенденция, тъй като в политиката много лесно се взривяват мостове и много трудно се изграждат мостове. Аз ще ви дам пример в една община като Тервел, която е в моя избирателен район, в която... Имате ли турци, първо да ви питам, в района там? Да, има сериозно влияние на Движението за права и свободи. Една община като Тервел е класически пример, където кмета след титанична битка с ДПС, между ДПС и БСП, кмета е от Българската социалистическа партия, но мнозинството в Общинския съвет на Движението за права и свободи. Тези хора сега тепърва 2 години след местните избори заглаждат малко по малко раните от тази предизборна битка. И в един момент, една седмица преди парламентарните избори, ние започваме нова и ги хвърляме в нова. Кажете ми, как се управлява една такава българска община? При положение, пак казвам, че изпълнителната власт, кмета е от БСП, мнозинството в Общинския съвет е от Движението за права и свободи, при положение, че ние отново яхнем етническата вълна. Аз разбирам, че голямо е изкушението да се добави още някой процент преди изборите. Или да откраднеш директно от избирателите на Атака, което е вече политическо лишоядство. От автентичния вод на Атака, защото ако има такъв автентичен вод, все пак той е по някакъв начин патент на Атака. Да не кажем, че Атака е една от малкото партии с автентичен вод в България. Въобще с вод, който може да се каже, че това е партия с твърдо ядро и така нататък. За мен това може да даде кратковременен резултат. Може даже да даде някой глас за изборите. Но политиците, които го правят, първо, според мен, се принизяват на изключително ниско равнище. Второ, влизат на чужда територия. Трето, не звучат автентично. И четвърто, което е най-важното, те си залагат невъзможност за правене на политика. Защото в крайна сметка политиката е консенсуса. Политиката не е войната, тя не е взрива. Да, изборите ще минат. А след това трябва да определим приоритетите на България и да имаме много ясно очертана стабилност. И ако ми позволите още няколко думи, защото най-вероятно ще приключим, тъй като апологети на такава теза стана и Синята коалиция и ГЕРБ. Искам да ви кажа нещо, което е много важно за Добруджа. Аз с очудване сега, като се върнах, видях една дискусия, която е водена от един наш седмичник с дебат между двамата ключови лидери в Синята коалиция. И с очудване видях тезите и лексиката в тази дискусия. Когато става дума за данъците и господин Костов предлага въвеждането на данък върху земята, макар и минимален. Данък върху земята, макар и минимален. Забележете, господин Мартин Димитров казва, за да вземем